Добро утро, намираме се в ЦПЗ, град Бургас. В морската градина надолу на плажа. Моля всеки един уважаващ себе си и мене, бургазлия, да ми донесе една кутия Marlboro Touch и нещо за ядене и 50 стотинки за шибаната кафе машина, след малко да не я разбия. Благодаря ви много. Давай, ти си онлайн. На линия ли съм? Давай. За шефа на релеф, за боса на кокоса, че сега ще изпее нещо. Ай, за... Живее ми се, мамо! За вноса и вноса. Мигна, жена ми като звънне трябва и вдигна. Що на мен ли, а? Щото аз съм началника, шефа на боса на продавалника. Уби ги. Уби ги, не ли? Искам, чакай, иди го спира. Давай. Искам цял Бургас. 203-та стая на втория етаж, но сети ми за ярени и цигари, що чува избия. Слушай, имате ли цигари? Да, чакай, сега ще фърля кутията. Чакай. Фърли ми една кутия, ари. Ай. И ко стана Англия, това мова? Е, в Белгия бях. И какво? На лайф ли сме? Да. Отидах и сипах белгийците, всичките има прибраха пак в лудницата, брат. Отново? А? И сега ко? И сега и сипах тук шопи, мопи, наред, който видя, отидах на реала и сипах наркоманите. Всички наркомани, като ги видя, братле, тъпи и направо без умруци, само с шамари ги бия. Ама сега си окей, тук и брат, те хранят. Братле, ти магияш, лук ли съм? Не, ти още от малък. Ама то това, още кое ти преч. Още от малък ги изсипвам, много добре ме познавам. Да, и кое от това? Ами нищо, за кома прибират. Мяга ли? Ми жилетката съм, ай, полицайки да дай ми. Виж ме. Виж какво, дай близък план да видя. Да не мисля, че ще ме плашат с полиция мене. Грумба! Виж с бронежилетката съм, брат ми! Някой остане. Полицайите ми дадаха, виж, виж. Е, запали ме, ама ти прощавам, да знаеш. Ако бях вънка, сега щях ти ударя един шамар, ама айри от мен да мине. Айри, халал да си. Колко ми сме нахрани, че още една, бих нахрани, не така бих. Ще ми фърлиш ли? Ще я фърля, само да я фаниш. Е, как, ако не от първи, от втория път. Опа е! Тя е била писана за тебе! Браво, брат ми! Какво е? Еня, 100! Аус, пехи... Най-шки цигари пуша, с Marlboro Touch. Искам всички да носите тъча, тъча на втория етаж. В коя стая? В коя стая? 203-та! 203-та, чухте ли всичките? 203-та стая.